най-вълнуващият момент от церемонията, а именно награждаването на спортист номер 1 на Благоевград за 2017 година. Каня кмета на община Благоевград, доктор Атанас Камбитов, за да обяви спортист номер 1 с спечелени 292 точки от гласуването. Действително, спорта е социален феномен, ако се замислите. Единствено спорта може да обедини България и българите в момента. Независимо от пол, от възраст, от предпочитания, възгледи и така. Спортист на годината на Благоевград 2017, категория мъже и жени, Албена Ситнилска. Албена Ситнилска е състезателка от телефонно клуб Фолка, роден в София, но от 2003 година живее в Благоевград на 35 години. Завършила е Националната спортна академия, провокира я това, че в началото никой не вярва в нея. Твърди, че децата трябва да се занимават със спорт, независимо какъв, защото той ги изгражда като хора, учи ги да се справят с трудностите в живота, а и създава приятелства. Девизът ѝ е постоянството и любовта убеждава всичко. Горда е с всичките си постижения. През тази година печели европейска титла в Лион. Ще помолим всички наградени спортисти да минат напред, защото е време за обща снимка.